Ти лут ли си? Абе, види какво направи? Види, ява, дайте ме, ява. Двамата ли дали? Не. Ей, Видео! Майки ти шепа, ей! Ей, ти, Ай, стига! Kom, kaj si se? Абе, деба и футболът ти, деба, смешни деба. Тук се излагаме като някакви ги почи има, лепи му майка. Деца има работи, глупости.